Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на House Flipper. Ето, че дойде най-великият момент, защото ще напусна тази кочина. Време е да закупим и най-голямата къща, която къща се казва просто къща за женени 282 квадратни метра, плюс че е на 2 етажа. Струва 279 000 долара и аз я закупувам. Първото нещо, което ще направя след като я закупих, е да си преместа офисът тук. Единствено трябва да избера място за лаптопа, но в момента, както виждате, някаква кочина, затова просто го праснах на земята. Ами, добре дошли в новият ми дом. Изглежда доста огромен. Нека преди всичко го разгледаме обаче и тогава ще започнем с почистването. Тук имаме стая, която мога да си направя каквото си искам. И тук така. Баня. После просто стая. Просто стая. Боже, аз тук мога да си докарам цялата фамилия, бе. И... аз си мисля, че това тук е мазе. Ооо, точно така. Мале, в мазето какви глупости мога да направя. Ще бутна всички стени и ще си направя някаква много голема простотия. Но ще го измислим. Това може да бъде тъмната стая, до която само аз имам достъп. Така че може би ще оборудвам без ти да си тук. Тук имаме баня. Имаме, може би, офис. И... това не знам за какво може да се ползва. Не изглежда отвратително малко. Еми, това е като цяло. Сега започваме с почистването. Както виждате, къщата е много чиста в сравнение с останалите къщи, които съм чистил досега. Така че няма да бъде много трудно да почистим. Така, оправихме стените, сложихме плочки зад камината и сега започваме с оборудването. Ще започнем с ето тази тук част от тази огромна стая, като ще я направим хол. Естествено, първо трябва да изберем някакъв диван. И за мой късмет ъгълът този път е десен, така че няма да има толкова голям проблем, понеже знаете, че леви ъгли в тази игра няма. Ма то така като гледам, единственият по-такъв истински ъгъл е ето този, така че това ще закупим, само че този път няма да бъде с бяла кожа, а с някаква друга. Ето това. Хуу, красота, нали? Блякш. Как блякш, бе? Я гледай какво е яко. Мене ме кефи. Изглежда фешън. Моята къща ще бъде ненормална, затова ще закупим този диван. Добре, че живееш сам. След това да си закупим малка масичка, естествено стъклена, така че ако падна да мога да умра по-лесно. Решихме да сменим масата ето с тази, защото ще си отива повече с дивана. Освен това, няма как да не сложа един телевизор, който да бъде над камината, само да се молим да не се стопи от температурата. Продавам тези грозни лампи, после ще наредим някакви други. Закупуваме цветя. Нека видим този път дали има някоя по-хубава вазичка. Ами не, ще бъдат в бяло. Ето така. А пък от другата страна, наобратно. Ето така. Сега, знаете, ще си добавя моите изненадки и ще се върнем. Казвай! Да, не ми викай! Сигурно си. Песник. Просто от диван нищо не може да се такова. Я, млад. И пак какво? Я, млък. Преди много... с хладилника, сега с дивана. Ма то диван е толкова проклет. Така, ето така. Дивана е проклет. Не си го давам.
Къщата давам дивана, не си там. Ще спиш на улицата с този диван, бе. Супер. И така, изненадите са готови, а тук виждам мръсотия, която обаче ще почистя по-късно, ако се сетя. Първо имаме Welcome. След което съм сложил един шкаф за обувки. Тук имаме портмантно с закачалка, огледало, часовник задължително, така че да видиш дали закъсняваш или не. След което сме сложили един як килим, книга и до нея лаптопът, на който ще работя. След това имаме един барбарон. По-нататък лампа, добавихме завеси, лампички и ето тук също наредихме лампички, две цветя и това е нашият хол. А сега ще се заем с кухнята, която трябва да я сместим ето тук. Е така да я поставя, докато миеш, аз си гледам телевизия и ще ти махам сладко. Оф, то се видяло, ще си я строим сами. Не знаеш какво искаш. Тука. И до нея да поставя ъгъла. Нищо няма да доставим. Така. Сега трябва ни ъгъл. Къде бе? Ето го бе. Къв цвят беше? Бяло-бяло. Не е точно бяло-бяло, защото това отгоре е черно. Така, само че да го прилепим, след което ще прилепим и това. Сега трябва да доредим с шкафове и да сложим една печка. Цялото бяло, един шкаф, след което още един шкаф, да има къде да си слагам сладкишчетата. Сега ни трябва една електрическа печка. Така? Да. Поставям я до прозорецът, понеже няма да слагам абсорбатори, или пък ако я поставя тук, ще бъде точно до вратата и не дай си Боже нещо, некадърна жена изпусне тенджер или нещо и плисне човекът, който влиза, после не знам какво ще стане. Бял хладилник с... Супер. Ето такива черни, само че ще бъде поставен ето тук отдолу. Тук ще го доредим с шкафове освен, за да не седи така празно. Да, ама не може ли да и... Ето тук е хладилник, ако искаш. Да. Добре. Епа така че е. Муфти. Е така че е. Махни го, муфти. Не! Махни го! Защо? Но това е грозно. Кой че е грозно бе? Как да го направя? Абе ти зле ли си, махни го, по-добре да е без нищо. Няма дупка. Доволна? Не. Виждаш ли бе? Ей, плътно го лепа. Плътно. До стената. Грам разстояние няма, спокойно. Защо? Нали това искаше? Не. А какво искаш? Да го оставиш празно там. Нали търсиме такова? Добре дошли в кухнята, пълна с шкафове. Тука ще има сладко. Тука ще има още сладко. И тука ще има сол. Намести печката. Наместена е. Не наместена, виж че има дупка. Не може по-назад. Бе не назад, бе настрани просто. Надо ясно. Не може. И това заради твоите шкафове. А, може. Плаши ме дупка. Да. Прекрасният ти ъгъл. А, не ме интересува така, добре. Добре! Не! Не! Отвратително! Няма да го гледаш. След невероятният хол, който сътворих, след това направих направо произведение на изкуството, като изместоих ето тази кухня. Естествено, добавих тук цветя, защото на нея не и харесваше ъгълчето. Освен това добавих и газова бутилка, така че ако нещо ме ядоса, просто да извадя пистолета и да думна къщата. После имаме вода за пиене, която обаче изглежда празна. Следва чайник, тук имаме ориз, нещо си в... Как се наричаше това бе? Консерва. После имаме бурканче от фъстъчено масло. После имаме макарони, защото аз ги обожавам. След това имаме... кафе машина. Нещо забравям думите.
Естествено, от тук съм минал аз, защото съм разхвърлял тази вилица, лъжица и ножче. Тук имаме стойка за ножове. Нямаше как да не добавя един огромен буркан с кисели краставички. Това не е туалетна хартия, заклевам се. Това е хартия, такава домашна хартия. Имаме микровълнова и следва хладилникът. Като за финал лепнах един килим, така че когато пръска, когато се готви, да не гори пода, поне килима да изгори. След като завършихме главната стая, се прехвърляме в банята, която ще оправим за нула време. И с банята мисля, че стана доста добре. За първи път използвам кафяви плочки, но си пасват отлично с това малко килимче. Сложихме една овална вана, след което добавихме туалетна хартия, естествено. А ако нещо свърши, отивате до кухнята и си вземате едно огледало. Тук имаме мивка и отгоре наредихме лунички. И като за финал за днешният епизод ще се заемем с офисът. Готови сме с боядисването, реших да го направя бяло, понеже е по-официално и сега ще започна да го оборудвам. Като за начало ще купя едно модерно бюро, което ще бъде ъгово обаче, защото трябва да бъде по-голямо. Цветът му ще бъде ето такъв. Проблемът тук обаче идва ъгълът. Май ще се наложи да го сложа ето така. А, супер, тък му ще бъде до контакт. След което трябва да закупим един монитор, който тук мога ли да го кача? Охо, супер! После закупуваме клавиатура, мишчица. DVD няма да ни трябва, но един вентилатор ще ни свърши доста добра работа. Чакайте да го завъртим ето на тук. Естествено няма как и без компютър. Една ето такава лампа за бюро. Всъщност ето тази наистина е по-яка и ми прилича на тази лампичката от Pixar. Да не забравим да сложим една награда, която уж сме получили. Още една награда. Да си изберем и един много удобен стол. Той има само един офис стол. Ето така. Поставям го тук. Сега трябва да закупя някакви си огромни рафтове. Ето това е добро. Поставям го ето тук. А от тази страна ще поставя ето този, който е с чекмеджета. Сега трябва да монтирам и завеси, така че да мога да си ги пускам, когато работя, да не ме гледат хората отвън. Тук обаче не ми дава да сложа предета, понеже прозорецът е твърде близо до ъгъл и затова монтирам ето тези затворени штори. Една бяла дъска ще поставя, само че ще бъде ето тук. Това ще го преместя тук. И нея ето така. Ще закупя и едно цветенце на бюрото, което да освежава малко обстановката. Ще добавя и една малка масичка, така че на нея да говорим по работа. Когато се наложи де. Ще добавим и два малки стола, на които ще сядаме на срещите. Бизнес срещи. Еми, готов съм с офиса, нека ви го покажа тук. Масичката с столчетата, вентилатор,
дъска за правене на зловещи планове, бюрото, което ми харесва как го направих с наградата, добавих една бутилка вода, след което тук наредих доста интересни неща, освен това не знам дали забелязахте, но сложих и сейф ето тук под бюрото. Тук добавих пистолет, папки, книги, някакви кутии с таинствени неща и пратка, на която пише Made in China, така че едва ли съдържанието ще бъде много ценно. Това ще бъде всичко за днешният епизод, надявам се да ви е харесал, ако е така може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!